И здравейте на всички, аз съм... Ей, какъв беше ти, бе? Добре, здравейте на всички, аз съм Протге и днеска тук с мен е някакво момченце, което обикаля. Шкун се, аз съм сам. И да, наистина, сега ще играем Survival Games. Уху! Аре бе, да, така е добре. Какъв мап имаме днес? Така. Да, разбира се, ще се включим след малко. И така, върнахме се и отиваме в мапа. И виждате някакви хазази. Тук му щях да кажа хазари. Така. Много малко хора има, което е наистина добре. Love it me up. Добре, млъкни, който да си. И така. Време е да започваме скоро. И открих време, кога да снимам, отново казвам. И явно ще си качвам някъде. Да. Аха, да. Взимаме всичко. И с 50 секунди се напараме. Стига, бе! Добре, явно ще бягаме за момент, защото нямаме нищо, въпреки че нещо заби. Гледайте. Да, сега ще умра, заради това. Тука, хазари. Махи се, бе. Да, сега ще умра. Ето. Не. Ето. Пихаме и респаунвам се точно на това нещо. Тъпто. Така. И разбира се, хора, телефона ми яко забива. И голбот е тука. И няма друг. Да. И Голгот се махна и някакъв друг се присъедини, някакъв Стивец, ще го убия, май. И още някакъв готино момче и така. Ще се видим след малко. И добре, хора, майка ми звънна и това провали абсолютно целият епизод, заби ми екрана и не знам какво. Да. Сега е добре и... да, ще пробваме пак на Survival Games. Дано майка ми пак да не ми звънне, иначе тя провали всичко, както ви казах. И да. Не! Ало, може ли да поръчам такси? Не, няма да поръчаме такси. Да ти е на майката мръсна. Не, бе, гад. И така, вижте, това е гад деня. Сега в момента много ми се спи, много ми се снима също, така че започваме отново на друг мап, който много ми харесва. Да, хемвам фун, дано да спечеля, имам малко хора, много се радвам. Дори да има много хора, нямам никакъв проблем. И ще се опитам да спечеля. Само телефон отново да не ми забие или майка ми да принуди пак да се обади. В момента сме само 5 човека, супер. Явно няма много хора в момента. Вече има някой, който е тук. Red Fox Place 2. Защо има може би едно. И да, сега ще ми пиша I'm recording. Но не, няма да ни стигне времето, имаме 30 секунди. И... има chanting, yes. Защото сме на новата версия на май. Какво? Да. Да. Добре, сега ще бягам. Не съм по принцип никакъв страхливец, но в момента нямам никакви материали. Ето тук има чест, знам го. Yes! Време е да нападаме хора. Защо се бъгна отново? Епик е такъв си. Прави кил. Сега той ще го бием. Yes, аз го убих. Да, още съм преграхнал, въпреки че... Да. Макс. Мали се, бе, майс.
Yes, убих го. Остана още един човек. Ето го. Ето го мръсня. Идвай. Идвай, бе. Страхлиец. Той има Iron брат. О, как? Как бе, човек? Не. В тапанар. Идвай тук, бе. Yes, аре, бе. Оставам само малко, ама той ми бяга и не мога да спечеля. Аре, бе. На дет матч ще разбия. Ако успея да те догоня. Давай, как го прави. Човек! Ти тъпли се, бе! Старт! Давай, ти лут ли се, бе? Как ходиш така? Ой, това. Това мръсня, ей го, бе! Come on here, бе! Гледай го! Как се фидва? Тапанара. Аз съм 4 живота. Имам ли храна? Иди, бе! Не, бе! Гледай го, бе! Мръсника! То ще ме разбие, не! Фак! Ей го същия. Ето е. Сега ще го разбия. Май, не знам. Нема някакъв вип. Да, тук има Велиповейс. И сървър се каза Liveboat, въпреки че не го пише. И сме на хелуинския мап още. Въпреки че е доста време вече мина от Хелуин и имаме двата са хубави мапа, но Iron брат, бе, yes. Не това път. Така. Точно ги разбиваме това тук. Така. Много мразя така да ми бъква. Какво направих, бе, човек? Не съм го направил. Пука ти. Некъв мръсник. Идвай тук, бе. Да, той сега ще иска да ме бие на ръка. Идвай тук, бе. Ей, идвай тук. той е лесен. Фък. Всички на мене. Бе. Всички на мене. Махай се, как ходиш така, бе. Гледай го, той също ще ме разби. Аре, бе. Фак, тапанар, мръсен. Хакери. Тотални хакери. Хора, това са хакери. Добре. Няма се запази от този мап, докато загубих бързо. И имаме още един човек, който беше уно и зомби маскирано. И така. И някакъв футболист. Така. Още не свършим епизода. Остават още 6 минути поне да снимам. Да. Но поне сме някъде на половината клип. През това време спирам на пауза. И добре, хора, мисля, че знаете този Dork Boy, който сега ще ви го покажа. Ето там пише Dork Boy и там знаете Джован, където пише Team Dork. Имам чувство, че той Джован е жена, който иска да се омъжи за този Dork, например, казвам. И играта започна. Yes, хайде да си ми нещо. Давай. И между другото вече нямаме бъка. Което е супер готино. Yes, хайде. Така. Слагаме тука и взимаме Iron брадата. Не. Кара върху енчантика. И така, хора, на това нещо имате друпове. Махай се, бе. Аре, зомби маскираме. Зомбито. Аре, бе, зомбито, умирай. Махай се, yes. Хора. Нямаме трупче. Въпреки че аз имам. Нямам трупче на... то стивец мръсен да бъде болен. Ужас. Ужасен.
И не можем да енчантваме явно, което е доста жалко. Не! Да. И така, тук какво имаме? 3 айрена за меч, yes. Преди знаете, че тук е имало крафтинг тейбъл, ако не сте играли сървъра. Ако сте играли сървър, исках да кажа, но... О, знаем го, това беше с маскирания на зомби. Така. Аре, мах се, бе. Ти ми провали живота, тапанар. Не! Майка ти долен мръсен персийски циганин да бъдеш ебан от турския папа. Аз по турския папа, турския патриарх. Хакери, хора, и това е за епизода, защото този мап е уникално бъгнат. Аз бях да процбеге